Пациенти с коронавирус в интензивното в болница в град Сибил са били връзвани и убивани. Това твърди служител на болницата, който дори показва и снимки. Самият той също участвал в убийствата. Пациентите били връзвани за краката и ръцете за леглата и им били давани успокоителни. Така те умирали от задушаване. Да, убиват се пациенти. И аз съм убивал хора, защото работех там. Въпреки, че с всички сили опитвах да направя всичко възможно да не поставям инжекции с успокоителни. А ден след публикацията във всеки дневник Румъния Либера, с заглавие Пациенти с коронавирус са убити в окръжната болница, в медиите в страната заваляха още свидетелства, които потвърждават думите на медицинското лице, пожелало анонимност. Видях хора убити след прилагане на успокоителни. Не видях никой да се възстановява. Оставях пациента добре и не можех да го намеря на следващия ден. Това признава медицинска сестра от болницата, също пожелала да остане анонимна. Тя твърди, че е видяла отток по ръцете и краката на пациентите. Повечето от тях нямали роднини. Хората били опоявани и интубирани без да е необходимо. Ръководителят на спешното отделение отхвърля тези твърдения и казва, че връзването на пациенти е стандартна процедура. Обвиненията, че смъртта на някои пациенти е причинена така, трябва да бъдат доказани от хора, които разбират от специализирани медицински процедури, а не през призмата на анонимни оплаквания. Той обаче допълни, че 70% от приятите в реанимация са починали в болницата. Започва и вътрешна проверка, а здравният министр в страната обеща разследване. Ще се опитаме да видим какво всъщност се е случило там. Прочетох и част от статията. Тя е абсолютно шокираща. В момента говорим за статия в пресата, която трябва да бъде проверена. Работещи в спешното твърдят и, че пациентите нямали право на мобилен телефон, след като настанен там се оплакал.